4 разлики между християнството и всички други религии. 1. Празният гроб. Възкресението прави християнството уникално. Неговото изпълнение показва, че Христос е Бог и жертвата му е приета. 2. Над 300 сбъднати старозаветни пророчества. Раждането от девица. Произход от рода на цар Давид. Влизането на осле в Йерусалим и много други. Най-важното – победа над греха. Със своя живот Христос доказва категорично, че е Месията, дошъл да изкупи човечеството. 3. Бог в човешка форма. Христос прощава грехове. Казва, че е съществувал още преди Авраам. Казва: аз и Отец едно сме. Никой друг религиозен водач не е имал претенцията да е живото въплъщение на самия Бог. 4. Спасение на душата по благодат. В индуизма и будизма основна е концепцията за карма. В исляма добрите дела трябва да надвишават злите. Само в християнството Бог взима върху себе си целия товар. Сам понася наказанието и на нас оставя само да го приемем. Само в християнството спасението е Божия милост. Дар за тези, които се покаят искрено и приемат Христовата жертва. Исус казва: аз съм пътят и истината и животът. По този начин Той показва, че именно Той е единственият път за спасение. А ти, по кой път ще поемеш?